Скъпи другарчета, този филм е специално направен за нашия приятел Бате Светло, който устата му е много голяма. Както виждате, все пак съм си взел iPhone, въпреки неговите глупости. Телефонът е чисто нов. Ще се опитам да го отворя с една ръка. Ама работата май няма да стане. Ще му намеря аз цаката. Ето. Черен. Друг няма. Айде да опитаме от тук. Дали ще стане работата. Еми, няма да стане с една ръка. Аха. Ето. Айде да... Ето. iPhone е. Това е положението. Какво дават вътре с него? Баси тухота, тежи 2 кг и половина. Какво дават с него? Книжка. Слушалки. Зареждачката му. От ДГ, той е някакъв специален кабел. И нормално се включва тук. Това е за сим картата. Това е. Готово. Айде. Ето, много ви здраве.